вечер, което видяло всички 12 месеца наведнъж. Ето как се случило това. Живяла зла жена с дъщеря си и заваренче. Своето момиче тя обичала много, а завареното не. Дъщерята по цели се забавлявала, а завареното момиче работило от сутрин до вечер. Било през зимата, декември месец. Един ден мащевата казал на заваренче: Яела тук. Я иди в гората да не береш купчета. Сестра ти утре има рожден ден. Майко, шегуваш ли се? Сега в гората е страшно. Снегът е затрупал всичко. Върви, върви. И без купчета да не се връщаш. Чуваш ли? Чуваш ли? Шала. И колко са много! 1, 2, 3, 4, 5, 12! О, че това са месеците! Здравейте, месеци! Здравей! Ти откъде си дошла? И какво искаш? Искам да си набера кукичета в тази кошничка. Кукичета по това време? Гледай какво е измислила! Не съм го измислила аз. Изпрати ме моята мащеха и ми поръча да не се връщам вкъщи с празна кошница. Ами, какво ще направиш, ако не намериш кукичета? Ще остана в гората. По-добре е да замръзна тук, отколкото да се върна вкъщи. Братко Януари, остави ли на малко твоето място? Бих ти отстъпила, но как ще минеш преди февруари? Добре де, аз не съм толкова сложен. Всички познаваме Делойчето. Делойчето идва в гората да набере цветя и гъби. Да му помогне. Тогава да бъдем по вашия мод. Заледени лесове, не брезвайте очите, не изгризвайте гъбите. Стига сте вледенини, студини, забранния тато, на хората пестята. Сега и кой е? Братко Февруари. Ветрове и урагани, духайте с пълна нощ. Биелици и фортуни, размудейте тая нощ. В облаците затръбете, над земята си ширете, над полята лед. Не, всеки морски, ниско, морски. Луче и шумете, локви размразете се, пчелички полетете, мравки събудете се, полетете птичета, цъфтете кукичета, побързайте войче, защото моите братя ни подариха само един час. О, колко много кукичета има тук! Бера, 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 бера! Кошничката вече се напълни. Сега мога да си ида от дома. Какво? Върна ли се най-сетне? А къде са кукичета? Откъде ти се? Откъде ти се? Срещнах 12-те месеца в гората. Те ми ги дадоха. Друго нищо не ти ли дадоха? Аз друго не съм искала. Че глупачка, ако аз бях на твоето място, щях да се взема много неща. От едните щях да се взема сладки ябълки и груши, от другите ягоди и череши.
На мама умницата. А ти наистина си много глупава. През тази зима ябълките и крушите цени нямат. Знаеш ли колко пари щяхме да вземем от тях? Хайде, дъще! Хайде, дъще! Облечи се и върви на полянка. И добре се обличи. Ръкавички си служи, кожухчето си закопчай и много дарове да поискаш. Те месеци си имат всичко. Нека да дадат и на нас. Хайде на добър час! Хайде! Надалеко. Още колко ли трябва да вървя? Ето го. Месеци, искам нещо да ви кажа. Кажи първо, добър ден. Добре, добър ден. Ти коя си? Откъде дойде? От дома дойдох. За подаръци съм дошла. Вие днес сте дали на моята сестра пълна кошница с кукичета. Ние сестра ти познаваме, но теб не. Кажи сега, защо си дошла тук в това студено време? За подаръци съм дошла. От юни искам да ми даде ягоди, но малко поедички. От юли и август искам да ми дадат краставички и домати. От септември искам да ми даде сладки ябълки и круши. Почакай! Не може да настъпи лятото преди пролетта. Нито пък пролетта преди да мине зимата. До месец юни има още много време. За сега аз съм стопанин на гората. Ех, че сърдит, но аз не съм дошла за теб. На мен трябват летни месеци. Бре, те си ги през зимата, що можеш? Хората и гледали и говорили. На тази стопанка всичките 12 месеца